Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Васил Шулев повдига няколко теми, които са му направили впечатление, докато гледал състезанията. Едни от екипите използват носачи в буквата Хикс. Мерцедес има два успоредни носача. Защо е така? Нали? Каква е разликата в тези конфигурации? Малко повече информация относно двигателите и тяхното охлаждане. Той е видял по Sky как охлаждането на Ферари е различно. От лявата и от дясната страна има различен брой прорези върху корпуса. По какъв начин в крайна сметка се образува и въздушен канал при Ферари, който чрез някаква издутина, докато при Мерцедес той липсва. Значи, най-общо казано, всеки един автомобил е конструиран различно. Значи носачите, примерно на предното окачване, това, че изглеждат под формата на буквата Хикс при някой, по-скоро е от това, че те използват система Pushrod, т.е. штангата, която пренася усилието при движението на колелата, се издига нагоре, двата носача минават приблизително успоредно, но не винаги, нали, те може да са под някакъв ъгъл, задния крак е, може да е по-ниско, за да се насочва въздушния поток надолу и така нататък, но това е най-общо казано системата Pushrod. Pullrod е системата, при която има штанга, която изтегля нагоре и амортисьорите се работят по друг начин в долната част на предната част на кокпита. Такава система, примерно, използва Red Bull. При Mercedes успоредни носачи, те общо взето при всички са сравнително успоредни, но пак казвам не съвсем, защото има специфика и в оформянето на аеродинамичните потоци. Що се отнася до различния брой прорези по корпуса, обикновено това е свързано с различната конфигурация на охлаждането на елементите, които охлаждат различни компоненти в автомобила. Интеркулера, водния, масления радиатор, те не са разположени винаги успоредно, така че затова винаги може да има различна конфигурация на прорезите, от които излиза, примерно, горещия поток. Тези издутини пък често пъти са свързани с кутията, която така съхранява или нагнетява въздуха, който след това се използва в цилиндрите на двигателите. И конфигурацията буквално на всеки един автомобил е различна, и то в различните състезания. Така че това са разлики, които проистичат от самото оформяне вътре, например, за движещата система при Ферари, при Хаас, при Алфа Ромео. Тя е една и съща, но е в някакви разлики има в оформлението на колите, в оформлението при на окачването. При Алфа Ромео задното окачване, скоростната кутия са различни, не са като при Ферари. И по този начин може да има и някаква разлика, въпреки че използват една и съща задвижваща система в самото оформяне на корпуса. Така че това бих могъл да кажа по този въпрос. Благодаря за него, ще бъдем отново заедно скоро.